ме снимаш. Пускаш другия форум. Варям на спингарката машина. Та дръжка малко повече трябва да я вломниш. Чакай да го дава този фотоапарат. Калвиня, колега! О, гледай! Дай, майсторе! Гледай, калинок. Не снимай на Бранко! Вече може. Ай, ще го упа! Давай да порявам се! Охо, стръв! Това е две риби ще будеш. Чакай сега, чакай. Сега ти снимаш, краката ще ми тука отгоре. Ще ми се вижда с краката отгоре като пионка. Може и газа, ако искаш. Но искам да го пуснеш. Това на генералите искам да го пуснеш. Веднага с вас запиха много. Абе, ти клип ли правиш, бе? Да. Клип ли правиш, бе? Риболов на кльон по принцип на калве. Калве, само калве. Риболов на дръжка. Някой за кава. Дай ми Помна клонка с дъжката на клонка. Троли там да ги някакъв го ужасно. Кажи го в ефир, де. Майка ли не, снимай тук, виж какво. Това са на калина. Дай, вземи ти го. И настрани ще изкарам. Казах му, че той е като хеморит. Не му обръщаш внимание. Като хеморит. Не му обръщаш внимание, обаче като го усечи много боли и гадно. И расте. Да. Ти отиваш на хирург. Да, тук кръв. Калине, О! не мрази всички професии, завършващи на джия. Тът си джия, Клюнка джия и други. чикиджия, нищо просто ще ви, нали? Трябваше да сложим 18. Извинявай, Ботко, извинявай. Бюраче искаш да кажеш. Да, какви са тия тук цинизми? Пак ми. Ние сме Калве онлайн. нещо отдолу. Онлайн ли сме? Онлайн сме. Калине, калве ми нещо отдолу. Нямам подводна камера, моля те. Чакай, сега ще го извадя. Ани се. Да, да го канджофам. Нека да е лято. А риба кога ще хване, бе? Вечера. Вечер. Я оператора. Мале, какъв убавец. Толкова века, не го намери. Ти имаш ли си като моя? Да, тая бира нашата ли? Дай се към клонка и на главата, айде. Давай под вода калин и му клонка отгоре. Влиянието на клонка на калин върху сома, наречен калин. Върху половите органи. Айде. Удари го детонацията, виж, не може да... Веднага се дигна се. Много ме хура. Като му клонкат, веднага се дигна. Аз се чува, защо на ме хура ме избила. Пикни си, де. Сега ако беше панцир, ще чупи поне 8 клонка. Минимум. Това не щупяме. Минимум. Аре, момчета, здраве. Любо му поръча от